само преди няколко дни едно момиче от Варна направи историческо постижение на Европейското първенство в Париж, където се класира на финала на по-новата програма на артистическото плуване. Това, както знаете, е Мария Вълева. Ами чакаме Мария Вълева, която направи фантастично представяне на големия шампионат във Франция. Тя е тук и ще тя от Акваспорт. С едно дълбоко изпълнение тук в басейн Ето го прекрасният екип. Чакаме да видим изпълнението на този шампионски тим. Меката на синхронното плуване, все още така продължавам да го наричам синхронно. Артистичното плуване е във Варна, знаете много добре. Националните отбори преобладават варненки. И ето ги тези красиви дами. Вау, красота! От единия басейн отидоха в другия, в централния, на който се провеждат и мачовете. Красота голяма. Много класен състав. Виждате перфектно изпълнена акробатика. Наслада за публиката. Съвсем скоро се върнаха от Франция. Много сложни елементи. Когато има много сложни тренировки. Комплекс Приморски буквално ври от зрители и публика. Много хора са извън самото съоръжение, защото няма чак толкова много седящи места. Много от гостите на Европейската федерация и други гости са тук и наблюдават това изпълнение, както и част от съдийския екип, технически делегати, технически лица. Женска красота във водата. So, ladies and gentlemen, give a huge round of applause for these beautiful girls, members of Artistic Training Ensemble Sports Club Aqua here from Varna. Аплодисменти за прекрасните момичета. Много добро представяне на тези дами. Представителката на ансамбъла по артистично плуване на клуб Aqua от Варна.